Ако не е достъп до друга седмица, особено не е. А? На Лесово ли? Да отиваме на Лесово. Айде. Ай. Чай само да зареда на крушара и отиваме. На капето. Чуваме да затваряме капето. Така. Чуваме да затваряме магистралата, сега отиваме да затваряме. Те ще оставят, пък ние отиваме на капето, така ли? И ще се разделим. Да. Да, защото може някой да няма тук от бензината. Да. Значи половината отиват и затварят магистралата на Сливен. Другата половина, тъй като сме събрани повече от 200 поли, отиваме да затваряме ГЕП КПП Лесово. Това е положението. Който не иска да си дава оставката, който не иска доброволно да се замине, ще се тръгне зорноволно. Както казах, още София ще бъде парализирана страната изцяло. Предстоят затваряне и на летища, на пристанища, ГКПП-та и всичко необходимо за ЖП-та, за железопътни линии, междуградски, международни железопътни линии, международни летища, Бургаското и Варненското пристанище, включително и Русенското. Всичко ще бъде затворено, докато не се постигне това, за което сме тръгнали. Да изтекат всички рожби на държавна сигурност в канализацията. Да живее България! И ето, започваме. Сега нашите приятели от Петрич трябва днес да затворят КП Кулата. Нашите приятели от Пловдив и Пазарджик заедно с софианци ще затворят Цариградско шосе. Ние, половината от нас, тъй като вече сме събрани доста коли. Да се посъберем. Да спрем да се посъберем. Да се съберем, че сме много коли. Да не са обърга, да не... На грушари ли се спреме или тука? Ние, за разлика от те, които управляват държавата, си изпълняваме обещанията. И затова отиваме да парализираме транспорта в страната. Част от нас ще затворят магистралата. Предварителните планове беше да се затвори и ЖП линията Бургас-София. Но внезапно ни дойде много по-добра идея да затворим КП Лесово. Това е място, където всички тирове за Турция минават през КП Лесово, тъй като КП Малко Търново е разрешено само за леки автомобили и микробуси. Отиваме да затваряме тежкотоварния път България-Турция и КП Лесово. И това гражданско ни подчинение ще продължи, докато всички рожби на държавна сигурност не изтекат в канализацията. Там, където трябваше да изтекат още 90-та година. Кой свин? Дъжката ти е. Чакай тя, къде бързо ти бе? Лесово! Няма да минат тировите пък. Няма да минават. Докато не си заминат
предателите. Началото започва, викам, 60-70 коли. Когато тръгнахме, след като обиколихме Сливен, вече повече от 200 коли. Затова имаме възможността да разделим силите, тъй като всяка от половините на силите е достатъчно силна да устои на полицейския натиск и затова ще бъде затворена не само магистралата, но и КПП Лесово. Тяваме да помогнем на ямболи, които затварят КПП Лесово. Нашите приятели от Петрич ще затворят КПП Кулата. Софианци ще затворят с обещани Пазарджикли, ще затворят Цариградско шосе. Другата седмица предстоят затваряне на международните летища и пристанища. Това е положението и всички, целият политически живот, политически свят в България, който е един фалшив, трябва да се замине, тъй като при 30 години... Ние се връщахме да го търсим, ама... Мерси! И така, това е положението. В момента сме повече от 250 коли на първото село тук на Крушаре. Ще спрем да се съберем всички и да се организираме. Част от нас няма да имат гориво да стигнат до КПП Лесово, тъй като затова ще затворят магистралата. Знаете, че правителствата от 1989 година до сега, всички рожди до едно от всичките правителства създадени от Държавна сигурност, с 99,9% членове на Българската комунистическа партия. Затова ние няма да търпим това положение, както казах многократно. Новото поколение не е като старото. Те разрешиха на старото поколение всеки да открадне по нещо, от кокошка до милиарди, но новото поколение няма да търпи, тъй като то не е крало. И ще осигурим на децата си едно достойно бъдеще. Затова съветвам всички, участвали в управлението от 1989 година до сега. Тръгваме ли? Тук ли се събираме или напред? Да. Ами някой да застава се. Да. Не, да не се почава. Ето. Само че той е с новия Samsung. Ново дете. Да, той е с някакво ново зарядно. Ние ще си изпълняваме обещанията, затова продължаваме борбата. И тя няма да свърши днес. Ще бъдете потискани през седмицата, докато сте на работа пред парламента, а в уикенда, когато хората имат възможност да излязат, ще се затварят международните пунктове за влизане в България и за излизане. Местата определени за пресечане на границата. Чакай аз да се включа, че съм на 15% вече. В момента ще използвам, тъй като още не можем да се съберем, трябва да спрем на едно село тук да се разберем. Да кажа 5-6 приказки. Първо, господин Бойко Борисов, сигурно не помниш, това лято се опита да ме убиеш, но аз съм жив и продължавам да се боря с теб, защото си един престъпник и мястото ти е в затвора. Корнелия Нинова да не се надява и да не се облизва и да не си мисли, че ще вземе властта, тъй като протестите ще продължат до
събарянето на цялата политическа система, която е една фалшива система, създадена и назначена от агентите на Държавна сигурност. Последните шефове на главните дирекции на Държавна сигурност, шесто, първо, кръга Монтерей, които създадаха групировките, създадоха мафията в България, като, както знаете, всъщност и тя е назначена. В България всички са назначени. Няма човек, няма бизнес, всички бизнесмени бяха назначени от Държавна сигурност, като първите си милиони ги натрупаха с като получиха необезпечени кредити от държавните банки, които не бяха върнати впоследствие, с раздаване на пари с така наречени червени куфарчета, източването на държавните предприятия, с фирми на мутри, които са назначени пак от Държавна сигурност, на входа и на изхода на тези предприятия, които обираха печалбите на тези предприятия. Впоследствие тези предприятия бяха продадени като губещи за по един лев на същите тези назначени от агенти на Държавна сигурност лица. И тези агенти на Държавна сигурност в момента са и техните рожби, в момента са олигарси и започнаха да правят милиарди с тези предприятия, които те самите източиха преди това и ги продаваха на себе си като губещи за по един лев. Спомняте си, далечната 90-та година, 95-та година, когато се извършваше така наречената приватизация и когато се обявяваха фалитите на държавните предприятия, тогава, знаете, големи фирми, големи инвеститори не бяха допускани да участват на тези приватизационни сделки. Така наречените медии, които са собствено също назначени от Държавна сигурност лица, тези хора се появяваха статии от рода на огромен инвеститор иска да закупи някой завод. Впоследствие се разбира, че тези огромни инвеститори са всъщност поставени фирми без история на поставени лица на същите тези агенти на Държавна сигурност. С това ние няма да продължаваме да наблюдаваме безучастно този цирк и нашите деца да бягат в чужбина, да търсят благоденствие, след като в България има достатъчно ресурс да се осигури благоденствие на бъдещото поколение. Искаме да кажем, че това, което правим, не са политически възгледи, не е кауза, а това е спасителна мисия за бъдещото по-друго поколение. Живее България и смърт за предателите. Тръгваме към Камп Пелесово, част от нас затварят магистралата. Друга другата седмица предстои затваряне на летищата и на пристанищата. А има едни от Бургас, които направиха миналата седмица протести и бяха сърцати до първа призовка. Извикаха ги в полицията и се отказаха. Не разграничиха се дори от протестите. Аз многократно съм говорил за контролираното недоволство. Ето това е доказателство, че такива лица просто се опитват да контролират недоволството на гражданите. Да им казват кога да протестират, до къде да протестират, до кога да протестират и по какъв начин да изразяват недоволството си, по такъв начин, че да не пречат на власт имащите. Да, точно така. Точно. Братле, кажи нещо, това е организатора на протеста и миналата и тази седмица в Слоя. Мой приятел, Басава. Ще ги борим до тук. Няма да ги оставим и ще се борим до край. Да живее България! Колегите. Бачка ли, брат, тази запалка? Зарежда ли? А, зарежда вече. Ама трябва хубаво и така да се. Трябва да има още. Ага, видео. А, да, точно това си е за зареждането вече. Тръгна, да. Това пред нас отряд за реагиране, дали беше това, или това са куки? Искам да благодаря на Сливен, че са будни и наистина отсрамват голяма част от България, тъй като нашия град Бургас, аз съм доста разочарован,
Ние сме патриоти, голяма част от нас. Място, където е било люка на юнаци. Голяма част от нас не проявяват истинско мъжество и се подават на контролирано на хора, които се опитват да контролират недоволството. Но ние ще продължаваме да се борим. Ще се борим, докато не изтекат в канализацията лицата, които ограбиха България и които изпъдиха интелигенцията. Защото България, народът ни е като човек без глава, обезглавен. Един народ без интелигенцията си може единствено да мърда с крайници си и не може да бъде организиран и да върви напред. Да живее България! Размънката му какво? Какво се размънка? Момента. Това крушаря ли е тук сега в момента? Ние си пиваме вече в това. Тук трябва да се съберем, нали? След това. А, направо на магистралата може да се я разпределим, нали? Отиваме към Капелесово, към 250 коли сме. Виждате, мерките за сигурност са, все едно сме във война. Виждате колко полиция седи и начака да не пази. От кой? Кой ще пази тази полиция? Тази полиция ще пази престъпниците, разбира се. Както винаги. Голяма, както винаги, полицията не е на страната на народа. Сега. Продължайте, ние ще ме настигнем! Виждате, шествието въобще не е малко. Сливен е бурян. За заколане ми. Аз до нея трябва. Някакви мерки за сигурност. Гледай, гледай цялата полиция къде е вместо да гони престъпниците. Няма жандармерия, няма мандармерия. Ние сме на магистралата и няма никой да нас спре.
къде според кой ми си? Еми, аз съм първа кола. Първата кола, бе, първата кола. Виждам, те са зарили там. Кухите ли пак? Те направо, те се влюбиха в нас, полицайите. Много са мъч. Но остават самички за една секунда, ей. Можем да си каем една приказка, бе. Стреварвай ги направо, или тото, кое е прикъсната, давай. Бипка ви. Те са? Те са толкова смели да правят това спривърване. Приятели, вижда, че Сливен наистина е бурян. Което наистина ме кара да се чувствам горд, че съм българин и щастлив, че съм сред тях. Сто моят приятел, Башова. Организатор на протеста и миналата и тази седмица. Достойно се представят. Изключително достойно. На магистралата ли ще спреме да се разпределяме? Сега ще се качат. Ще спрем първо ние и после продължаваме към Лесово. Към Лесово, да. То Лесово от тук на... без магистрала, а? Направо от тук се продължаваме през Ямбол. Ние не може да се качим на нашата колата, да следим от Ямболска магистрала. Да, да, да. Качаме се на магистралата и се... и ще излезем там на Ямбол от Шумен, нали? Да, ама трябва да направим колко, защото не може да... Добре, ще... Господин Бойко Брусов, както виждаш, ние не си играем и няма да си играем, както ти си играй с народа, вече трети мандат. Хвърляне на оставки, фалшифициране на избори, костен брод, хващане на фалшиви бюлетини, купуване на цигански гласове, вербуване на босовете на циганските махали, рекетиране на бизнеса, за да могат да бъдат плащани едни огромни суми в черните каси на ГЕРБ за предизборните кампании. Непроверяване на черното счетоводство на огромни търговски вериги като Била, Лидъл и други подобни, защото част от тези данъци, които трябва да влизат в хазната, да се плащат директно в черните каси на ГЕРБ за предизборните кампании, затова хазната е празна, затова няма пари за майки, няма пари за пенсионери, няма пари за добавки и надбавки, няма пари за нищо в държавата. Има пари единствено за кражби, единствено за фалшифициране на вота, фалшифициране на волята на суверена, но ние няма да го търпим това нещо. Да живее България. През Елхово не може, виж. През Елхово не може затворен път за Тенево. Къде е жандармерията? Виж, през Елхово не мога да се мине през затворен път за Тенево. Значи друг път трябва да фанем. Те сказаха, че ще не излизат по пътя за Тенево. Полицаите ли? Да. Добре. А те, той е затворен за нас, бе. Сигурно. Може да е затворен, но... Не, ще тръпваме. Гледай колко полиция. Тая полиция вместо да пази народа,
от справедливия му гняв, да пази управляващите, от справедливия гняв на народа, трябва да гони престъпниците, защото ако тази полиция беше мобилизирана да гони престъпността, в България нямаше да има престъпност. В България има един от най-високия процент полицаи, бройка полицаи на глава от населението. За тази огромна бройка полицаи, които се издържат от българските данъци, от бизнеса, който и така или иначе е и допълнително и рекетиран от ГЕРБ, те всъщност не могат да се справят с престъпността. С една обикновена битова престъпност. А за организираната престъпност няма какво да говорим. Те се работят с мафията, те си плащат на мафията и за това нямат проблем. В София... В това посока за видите си. На къде? Към... Лесо. Към Теню? Да. Значи само направо, през града, за Теория. Да. Ако искате да... Не, нищо направим. Виждате, успех хич малко, около 250 коли. Сливен е буден. Не престенило, пише той Иван Коточев. Що? Защо, братле? Защо не престенило? Полицаите казаха, че ще се проводят. Да не е постановка ли? Някоя постановка ще им излезе през... Не, не знаеш къде. Пожат вандък, няма да им пусне. Там са го затворили. Пиши, там са го затворили. Кой го е затворил, братле? Ванка, кой го е затворил? Ако имаш някакви снимки да пратиш, да видим за какво става дума преди да тръгнем за там. Или какво да направим, а? Искаш да спим тук? И да решим какво ще правим. Да не направят някаква постановка, да не може да стигнем, но там, че и пеша не може да отидем. Да и качим тук пеша на магистралата по луната. Сега. Село Окоп. Братле, Ямбол са били насочили през село Окоп. През село Окоп ли? Да. Има, куките има 400 коли. Така. През село ще направят скорта. Ще направят ли? Лесо, да. Ли искате да ни иди или през Ямбол? През магистралата. През магистралата. През магистралата. През магистралата по-малко ще отзвука, трябва да слим, освен на Веселин Улу, там по Луковора с нея да ходим за Теню. Както се решите? Дай през магистралата. През магистралата? Да. По магистралата искате? Да. Няма да се оставим да не излъжите толкова лесно. И да не сме от вчера. Оставам го това тук да снимам и отивам две коста. Тук обаче има друга група, която са кани да блокира магистралата. Айде сега се организираме какво правим. Айде сега слизаме да се оправим, да се разберем с това. Давайте, защото и ние няма. Няма магистралата, дърсите, няма, че айде група, която ще блокира магистралата. Ето нас ще напуснат. Да, тук те нас ще напуснат през магистралата, бе, брат.
2 минути през Ямбо, да го закарам и сега. Виж, те нас ще напуснат през магистралата, няма проблем. Не бе, не бе. А? Да напуснат през магистралата. Те ще напуснат у нея през магистралата, дори да блокират, те са наши хора. Това трябва да ги чакаме са. Че ще ги спрат ние да видим по улица, ако се няма. Да, това са Ямбо улици. Добре става, бавайте. Добре, бавайте става. Престели му ли? Да. Защото те сега ще блокират магистралата. Ямбо ще блокират магистралата. Ето ги Ямбули, Ямбули, виждате, пак хич не са малко. Чакай този да го им кусна. Да, чакай аз го да ясна. Да, те са много тия. Виж какво са и те ямбули. Право на ямбули. Ямбули, те са към 200 км близо, а? И коста. Кой че са? Бро. Доста са ямбулици, те са много. Бе, те имат...
ще парализираме транспорта, ще парализираме страната и ще се борим, докато изтекат в канализацията. Те се подадат, брат, няма къде да отидат. Ако си мисля, че ще мини номера, дълбо... аз си му казах. Президента нищо не казва. Защото и той е... Аз си мисля, че той не е... Също, едно кучило съм. Всичките. Всичките са държавна сигурност. И аз... имам надежди за президента, но имам чувство, че почва да угасват. Абе, казва се ли, това е война. Война на народа срещу мафията. Българската криминална република трябва вече да се замине и да започне четвъртата българска държава, която да е на свободни хора, а не на роби. Стига вече потисничество, деколонизацията е започнала и нищо не може да я спре. Бойко Борисов, ако си мисли, че с късането на както гущера късва опашката си и за принуди Валери Симеонов да подари оставка и това, да, ако си мисли, че това ще го задържи на власт, дълбоко се лъжи, защото господин Бойко Борисов, този процес вече не е обратим. Както ви преди казах, вярваш, че вече са кът. Може да разказва, че приказка от 1001 нощ, че България върви напред, че ние усвояваме евросредства, че повишаваме вътре брутния вътрешен продукт. Аз, както или пък съм казвал, вярваш, че вече съкът. България се преражда. Това е деколонизацията. Правото на самоопределение на народите и отхвърляне на потисничеството на колонизаторите. Въпреки, че голяма част от колонизаторите, които са подлоги на външни сили, са етнически българи, макар че ако се загледаме в тяхното родословно дърво, ще се окаже, че голяма част от управляващите България след 89-та година са били осем, нали, агенти на държавна сигурност. Част от тях са евреи, Соломон Паси и други такива подобни водавилни фигури са просто назначени, за да колонизират държавата и да изгонят местното население. Съвсем различно от това, което получава в последните 30 години. Той народ е просъществувал и след и помни много по-тежки времена на гръцко и турско робство. И за това, ако си мисли, че с неговите машини, които използва срещу народа и които народ, чието заплати на... Ако си мислят управляващата върхушка, така наречения фалшив елит, назначение ли то държавна сигурност, ние няма да допуснем това нещо да продължава в същия дух. Българският народ има нужда от прераждане, а не от израждане. Защото някои хора не могат да разберат разликата между прераждане и израждане, както и разликата между промяна и подмяна. Защото в България винаги имало подмяна.
никога не е имало истинска промяна. Това е разликата между България и страните от Вишеградската четворка, като Чехословакия, които вънта е разделена, Чешка република и Словакия, Полша, Унгария, които от България тръгнахме горе-долу на равен стар с тях през 89-та година. В момента те с... да бягат срещу нас, ние не можем да ги стигнем. Затова българския народ се събужда, българите в... очакваме от българите в чужбина да ни подкрепят. Тъй като ни нашата борба тук не е лесна, ние сме... ние се борим срещу потисничеството на един архаичен режим и народът изнемогва, крещи срещу нищетата и е излязал на улицата да търси хляб. Затова ние ще се борим, докато постигнем крайната си победа. Лустрация на всички, участвали в управленията и в високите държавни, в държавните учреждения, в високите етажи, да се заминат, както и настояваме главния прокурор, от който ще очакваме еднакво прилагане на законите спрямо всички граждани, независимо дали са американски, руски или каквито и да е други подлоги, трябва да бъде избран от народа, а не да бъде назначаван от държавна сигурност. Прокуратурата трябва да стане истинска прокуратура и да бъде премахната субординацията при прокурорите и всеки прокурор да е абсолютно независим от горестоящия, както съдиите. По-горестоящи прокурори да нямат правото да отменят актовите и да изземват разследванията от по-долстоящите прокурори. Висшия съдебен съвет, членовете на Висшия съдебен съвет и най-вече на инспектората към Висшия съдебен съвет да бъдат избрани пряко от народа, а не от, не чрез така наречените фалшиви представители на народа, избрани чрез фалшифициран вод, чрез цигански гласове, купени с откраднати пари от Европейския съюз, откраднати пари от българския народ, пари, които, за които нашите родители са работили и са изградили две България, които те нарязаха за скраб и после продадоха на себе си. Това ни няма да допустим, това нещо да се продължава. Злати златевци, баневци и други подобни водовилни лица трябва просто да бъдат натикани там, където им е мястото. В затворите или в зоологическите градини, където най-вече ще им отива. Да живее България и смърт за предателите. И това е моят приятел Башала, организатор на протеста в Слин. Ще се борим до края. Ще се борим и няма да дадем назад. Аз познавам този човек отдавна и знам, че той назад няма да даде. Не е мека китка, като Мончори Бургас. Дето са сърцата до първа призовка. И не, те ще се свикнали да стоят. Като нормални граждани. Те работа те да викат полицаите, да викат да подушават от бунтовите. Ама то това е за мен е контролиран вод, брат. Точно, то за това. Да, контролирано недоволство. Полицейска държава с 70 хиляди на полицейска скарния. Това си е толкова полиция, това е равностойно на една окупационна армия. Все едно сме превзели чужда държава и трябва да държим народа по чин. Точно, да. Добре, ни мълчи, защото ще... Ами, армията на Хитлер, която е окупирала Франция и която е държана като окупационна армия до 1944 година, когато нали е десанта в Нормандия, е по-малка като бройки на човек на населението, отколкото българската полиция в България. Тоест, това реално си е една окупационна армия срещу народа, за да може да защитава олигархията. Да. И държавна сигурност, реално, защото всички са назначени. Това беше амбулитика, какви са действия. Да. Това пък е беше амбулитика. Да, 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 ям... Сърската полиция е ниска да бъде. Да, да. И бургаски бургазити, те са така. Предано. Предано. Лоялна. Да, лоялна. Най-продажна. Най-продажна, да. Е, но те са ги оставили да се взимат пари от ОПГ-тата. Те си получават заплата от държавата, двойно по-богиче от ОПГ-тата.
като добавим и рушвечите, които получават, нали, инцидентните, надбавки и така нататък, изварени тук. Да. И тук не говорим за обикновени патрулни полицаи, които ни трябва да подкрепяме и трябва да подкрепяме, защото те са обикновени хора, част от народа, не всички, разбира се, голяма, има и част от тях, които са комплексари, има черни овци във всички стада, но говорим за хората, които са на бюрата. Защото 60 хиляди полиция, една огромна част от тази 60 хилядна полиция е по бюрата и разследванията всъщност не стигат до никъде. Няма осъдени наркобосове, няма осъдени политици, няма осъдени олигарси. Има източване на предприятия, има източване на банки. Няма осъдени лица от КТБ, бяха повдигнати обвинения на някакви смешни счетоводителки и председателя на специализираната прокуратура Гешев излезе с изявление, че Делян Пеевски, представете ли си, бил пострадал, пострадал бил от фалита на КТБ, този тип, който обра КТБ заедно с Цветан Василев, който я дообра, защото ние му направиха постановка. Разбира се, ония се възползва и дообра каквото беше останало, тъй като виждаш на къде отиват нещата, избяга в Сърбия. Но основните виновници за фалита на КТБ са постановките на Делян Пеевски, които предизвикаха изтеглянията на рязкото изтегляне на милиарди левове от служителите и падането веднага на ликвидността на банката. Този и Бойко Борисов със сигурност за мен няма абсолютно никакво съмнение, че е взел един огромен дял от това, за да може да се прикри. Но ние не трябва да правим разлика между Бойко Борисов, БСП, Корнелия Нинова, защото всичките те са едно единствено. Когато те са на власт, Държавна сигурност е на власт. Няма значение дали са Бойко, БСП или какви обединени патриоти, какви патриоти, да си поговорим сега за патриотите. Какви патриоти са те? Волен Сидоров, редактор на работническо дело. Как се ставаше редактор на работническо дело преди 89-та година? Ти само един некомунист да имаш в родата си до трето коляно, никога няма да бъдеш журналист, камо ли редактор на официоза на комунистите работническо дело. Каракачанов, шеф на колаборантското ВМРО, носещо това свещено име, не отговарящо на това име, една колаборантска организация, една фалшифицирана организация, която няма абсолютно нищо с истинското ВМРО, което е участвало в съпротивата по време на турското робство в македонските земи, както и по време на, на сръбските окупации там, които, знаете, са извършвали много сериозни атентати, включително убийството на сръбския престолонаследник, сръбския крал Кара Джорджевич, мисля, че беше този човек е агент Иван. Агент Иван от честно главно управление на Държавна сигурност. Точно по политическата диверсия. Именно за лицата, това са лицата точно, които са докладвали роднините си за това, че смятат да, че се имат роднини, които са така наречените невъзвръщенци, че са учливи, че са говорили против режима, че са писали, че са разказвали вицове срещу режима. Това са хора, които са докладвали собственици, колеги, приятели и роднини дори, и родители. И тези хора днеска ще ми се представят за патриоти. Само че ние помним, че държавата Македония и македонски език го създали Коминтерна и комунистите, от която част е Каракачанов. Каракачанов е агент Иван. Валери Симеонов, син на академик Балевски. Академик Балевски, Живков министър, член на президиума на Народното събрание по времето на БКП, на тоталитарния режим. Как се става за един ден от комунист, интернационалист, националист? Защото комунизма е интернационализъм. Те са две противоположни теории. Не можеш да си националист и интернационалист. Да, имаш раздвоение на личността. Пълна промяна е хора. Пълна промяна, да. Политическо хамелеонство, политическа проституция. За пари тези хора са готови на абсолютно всичко.
към душа. Ти с тяхните схеми. Не, да, чета, но нищо не мога да разбера какво трябва да прочета. Какво пишат хората? Чета. Дайте към София, Ми даме София си София, да си правят, да си свършат работата там. А пък ни сме се разбрали, те затворят Цариградско шосе, петричани затворят кулата, ние си затваряме Лесово. Ямболите затвориха магистралата. Всичко сме се разбрали. Можем да сме на едно място всичките и да парализираме само една точка и те да измислят обходни маршрути и нищо не преди не постигнем. Целта е да има парализация на транспорта. Там си имам към Лесово. Изкуство на тапа. Тоест, какво ще рече това? Изкуство на тапа, демек, да не може да се снима ли какво? Абе, Иване, я go back to Turkey. Иван Иванов, бил съм изобил, че ще си бил организатор. Абе, Иване, служи си снимка първо и после ще говори с мен. Някакъв трол, защото няма снимки. На Денево имало изкуствена тапа. Какво ще рече това? Е, добре, давай, напиши го сега тук, че не чета какво трябва да ми прочета. Напиши го пак. Какво да се върва? Някакъв без снимки, тъй че трол някакъв. Ей, трол! Отиваме към задънена улица, кай Иван Коточев. Не, какво ще рече за жандармерите да се върва? Ме, ако сме отиваме към задънена улица, ще се върнем наобратно, не? Ще направим организация, ще се върнем наобратно. Ей, тук на палто да спрем? Много е. Не знам, какво става? Иване, откъде знаеш? Няма. Иван Коточев. Братлек, откъде знаеш? Прати снимки да видя. Да, но такова, не ми се вярва, нали? Те са ме отцепили от всякъде, че да ни... И пък и да ни направят такова, отиваме и на летището и ще видят какво става това. То летището какво има? То да, то няма и международно следенското, не? Другата седмица е Бургаското. Е, така да отиваме към София, да отидем всички в София и какво ще направим като отидем всички в София? Ще направят един обходен маршрут, въобще няма да ги притесним. Нали си има хора там в София? Пловдивчани, Пазарджикли... Разбира се, Пазарджикли, пловдивчани са отишли в София, софианци също да се свършат тая работа, ние сме се разбрали. Петричани затварят колата, ние си затваряме Лесово и... Нали искаме да имаме ефект? Ако всички се изсипем в София, какво ще стане? Те ще направят един обходен маршрут и... Ще не се смеят пак. Няма да стане. Разбира се, че се караме и няма да ги слушам. И те всякакви си пишат. Абе, какво ми даш линк на Сливен Прес, бе? Фейк. Я go back to Turkey, бе. Фейк. Е, като е чумата в София, целта е да съборим тези в София. За да ги съборим тези в София, ще трябва да ги притесним. За да ги притесним, те трябва да усетят, че ги удряме по няколко фронта. А ако отворим само един фронт, те ще организират цялата полиция да пази този фронт. Колко ямболи според вас имат възможност или сливане ли да възможност да плачат гориво и да плачат нощувки в София, че да дойдат в София, за да никога няма да съберем 500 коли, както сме днеска.
да отидем в София. Нали софианци са на място там? Да затворят Цареградско шосе? Така сме се разбрали. Петричани затварят кулата, ни затваряме Лесово. Ямболи затварят магистралата и ги удряме на 4 фронта. Германия защо е загубила войната? Защо се е отворили два фронта? После се е отворили още един фронт в Италия. И тогава и са разделили германската армия на три места и затова са победили във войната. Ако беше само един фронта, дали щяха да победят, смазаната немска машина? Нямаше. Затова ни отваряме няколко фронта. Плюс това, няма как да съберем толкова ямболи и ислим, нали, да учат всички в София и да съберат толкова много. Има толкова много софианци. И плюс това софианци са си там. Е, няма ли да излязат? Пловдивчани и пазарджикли казаха, че ще дойдат и ще затворят Цареградско. Ако всички отидем да затваряме само едно Цареградско, да мислите, че ще ги притесним с едно Цареградско, ще ви направят ходни маршрути, имат околовръстни пътища, имат възможности. Онзи ден затвориха Цареградско заради 20-30 жени, които, нали, протестираха. И това въобще не парализира транспорта в София, защото направиха обходни маршрути. Малко по-бавно, обаче дори в час пик колите се изтекаха. И какво стана? Нищо. Това не е истинска парализация на транспорта. Русия къде са? Отвориха ли до въпрос? Не знам за Русия, не знам нищо. Аз после с търговщи имах връзка. Разбира се, отваряме им фронтове. Ако всички отидем в София, ще пратят и ямболската и пловдивската полиция в София. Не, тук има един цел да съберат всичките магистралата, пак е в тях България. Трябва да има, да сме пръснати на всеки. Разбира се, за да може да ни ги консолидираме. Защото по този начин ние ги консолидираме на едно място. Да. И те стават много силни. Да, много добре, знаеш, че като става огромни протести в София, когато очакват огромни протести в София, пращат полиция от цялата страна. Как ще пратят, примерно сега, отряда от Ямбо и от Сливен в София, при положение, че трябва да стоят тук да пазят нас? Затова ние ги деконсолидираме по този начин. Ги разединяваме и стават по-слаби. Това е целта. Ние не че смятаме да водим война. Ние не да се бием с тях. Ама те може да искат да се бият с нас. Затова трябва да са слаби и да не са надъхани. Да ни скачат. Чакайте, трябва да са с нас. Трябва да са с нас, разбира се, аз се надявам някой от тях да им дойде акъла. Но аз съм против концентриране на силите на едно място и по този начин концентриране и на техните сили на едно място. Трябва да се отварят различни, няколко отделни фронтове, за да деконсолидираме техните сили. Ние няма да се бием срещу тях, няма да им скачаме, никога не бихме го направили, защото те реално са закона. Закона, който ние разчитаме на тях, че един ден ще ни помогнат да си изчистим държавата, защото цивилните граждани няма да имат тая възможност. Или са организаторите на протест? Да, да. А как са имената? Димитър Башалов и Петър... Петър Низамов. Петър Низамов. А вие пускали ли сте уведомление, че са присъединени към този протест? Не. Не, защото стана проблем се. Да, само да скундай за дърга. Добре. Чакайте бе, сега ние... Вижте, ние дори да не са... да не сме организатори на ония протест, имаме право да се присъединим към тях. Ние сме граждани. Да, да. Забавим ли? Хубави ли сме? Да, хубави сме, да. Хубави сме и сме много. Горки за Хелуин ли са приготвили? Да, давай.
За хемони. Виж къде се е намахал. Как не работи карпето, а? Мисъл, как не работи карпето? Карпето не работи. Мисъл, че днеска не работи? Да. И вчера не работи карпето. Не, сега ще изчакам, защото мой... Никак няма да работи. Не, бе, как да не работи, бе? Как да не работи? Турските камиони къде минат? Всички минат през Лесово. Те малко търно нямат право камиони да минат. Абе, че види кое е положението, което трябва да правим обратно. Ми се връщаме, ако трябва. Че ние нищо не губим. Тя и без там магистралата е затворена. Ямбол улиците се затвориха. Да, няма да затворим през 30 км от хората да затворят. За какво тя е отгоре затворена? Няма смисъл. За какво? Ще е безсмисно. Тя и без това там работата е свършена. Сега в момента се опитваме да свършим много работа. Да, ми сега тук ти да ги видим, ще ги трябва. Ай, утро. Ну что такое стало? Искай меня, трогай меня, трогай меня. Ай. Ай! Ай, какво? Кое му? О, не е занимаваш това своя. Е. Че ти е... Ето, извади чакате от нещо такос. Ти как го правиш? О, е... О, май, да, да, на живо. Тя от... Май от той гледа. Ага. Кук ти кака, че са или да наспрат по-надолу. Те, че продължаваме се. Направо няма спираме. Няма спираме. Къде да наспрат? Ще да бият по пътя, какво? Направо за обикаляме и ги продължаваме. Няма да наспрат. Не, бе, че ми за болно. Дори сега, като видим полиция, изпреварваме те и продължаваме. Направо им даваме гач на всички те и да тръгва се. За болката в теб ли е? А, ето. Ти имам право директно излъчване, помиш, не? Да, но живо. Много ясно, че те бичовете тия такива работи не дават. Бичовете сега някой турски сериал сигурно са посъл. Трябва да се плащат на такова съм... Не, ето да стигне до хора, давай. Без те 50 коли сме. Да, продължаваме, никакво спрене. Бойко, ако искаш да паднеш, още един сприна, защото ние няма да спрем. Давай, че ги изпреварваме. Давай. Изпреварвай. Изпреварвай. Тръскаш, а? Не, не. Давай,
питам ли село? Бойко, ако не спреш, още днес ще паднеш, защото ние няма да спрем. И ще стане сблъсък между полицията и народа. И това ще предизвика още нещо до ти падане. Разбрали, Бойко? Няма да спрем, разбрали? Ние назад няма да дадем. Ето го окоп, бе. Точно през окопа, дед ни каже да минем. Винетка ли ще нямаш? Да. Вземи, че ще нямаш. Вземи, че ще нямаш. Тя е бом, взривена ли? Какво, някой... Тя бачка му е. Бачка? Ами где? Ей, бачка би на станцията. Така. Докато не са на настигнали, ще кажа 5-6 приказки. Сега, виждам, че се опитват да правят някакви постановки, които, разбира се, няма да станат. Защото тук сме хора, които сме на следващите ми. Решили и сме сложили главата в торбата, многократно, репресирани от новия режим на държавна сигурност, назначения елит и до сега арести, стрелби и всякакви други опити да спрат дейността ни не са успяли. И сега няма да успеят. Бойко, ако ти докладва в момента, издай заповед да не нас спират, защото ние няма да спрем. Няма да спрем. И ако искаш да противопоставиш полицията срещу народа, това ще предизвика интензивното ти сваляне. Рязкото ти спадане от вас и лошото е, че аз настоявам да има концепция какво ще правим след като се свалим Бойко Борисов, защото да позволим на Корнелия Нинова или други подобни водовилни фигури да вземат властта, може положението дори да се влоши, а не да се подобри. Тъй като Бойко Борисов поне е страхливец и се подава на натиск. Но не ще се борим с едните и с другите. Време е народът да се самоорганизира, тъй като аз многократно съм казал, че историята е доказала два начина за промяна на властта. Първият начин е революцията, вторият начин е изборите. Революция в България би довела единствено до нахлуване на турски и вероятно и руски войски, както стана в Украина, украински сценарии. Затова аз искам след падането на този режим да създаде Народен съвет, който да излъчи лица, които не са участвали в политиката, не са участвали в високите етажи, не са били част от високите... На границата чакам много. И които не са участвали в политиката и не са крали, за да може България, новото поколение, да се опита да направи нещо, да промени положението в страната и най-важното е да си върнем интелигенцията. Защото аз съм говорил с много българи в чужбина, които са патриоти, националисти. Желаят да се върнат в България, но техните думи са следните. Ние работим тук и пращаме в България всеки месец нашите роднини, защото те не могат да се издържат с парите, които изкарват там. Ако се върнем в България, казват те, че трябва да гладуват всички заедно. Техните роднини и те. Тъй като тук те нямат възможности. Ние трябва да създадем възможности, да създадем местни марки, местни фирми,
както примерно една чешка република, която е по-малка на територия от България, няма излаз на море, няма пристанища, няма природни ресурси, но има една силно развита икономика, силно развита индустрия, машиностроение, има собствени марки, които са известни в цял свят, изнасят след като първо добавят стойност в страната. България, какво се случва? България единството нещо, което се случва е се осребрява националното богатство, изнасят се суровини, не се добавя стойност и това е един колониализъм. Както в по време на колониализма са използвали африканските и азиатските страни за ресурси. За ресурси единствено, като не са добавили стойност в тези страни. В България точно това трябва да се промени, тъй като беше унищожена икономиката. Не казвам, че е била идеална икономиката, тъй като плановото стопанство е доста различно от пазарната икономика. Възможно е голяма част от тези предприятия да са били направени без да бъдат направени необходимите икономически и маркетингови проучвания. Но държа да отбележа, че 70% от предприятията, които бяха продадени за по 1 лев, бяха печеливши. Дори едно от източените от Валери Симеонов предприятия, Ел Кабел, един от модерните заводи за времето си, българския, бургаския завод за електрически проводници, най-модерният на Балканския полуостров, беше подарен като губещ за 1 лев. Голяма част от предприятията също бяха печеливши. И ето, виждате, полицай, колко много полиция се заела да пази на Бойко дупенцето. Ето ги, господата милиционери, сега сигурно ще се опитат да не спрат. Ето, на Бойко приятелите не спират. За къде? За Елхово. Тенио Малмир Коневец, излезте на същия път. Има граждански протест, няма да опусти никой. Не отиваме в граждански, при гражданския протест. При гражданския протест отиваме. Направо. Мерси. Нещо става, много са действите с купи. Да. Те на тях никой не са обича. Да, не, те на тях им е писнало на няколко места. Не, аз чуш, че с някои шефове на полиция даже оставка искаме да ни спомня. Разбира се. Искам да кажа, че много пъти съм говорил против полицията, но не трябва да снимаваме всички по този знаменател. Тъй като виновни са единствено хората, които са на високите етажи в тази силова структура. Протест. Това ли е протеста? Това ли е нашето място? Айде. Тук ли сме? Да. Ще дай там да се оставим колите. Да. На протеста отиваме. Добре, чувай. Те горе да нас ще да бъде. Нашето ще стоят му. Не, те нашите са много зад нас. Те са други. Спре една преки направо. Нямай, той ще се скача. Идваме, да! Ай, братлета, няма да им даваме назад. Няма, братле! Няма да се махаме от това. Няма да се махаме. Трябва ги парализираме тези слушани. Едно на играта с плисите. Не. 200 коли идват назам. 200. Ами ние ние искахме да избързаме да видим. Излъгаха на накараха да пустим камиони, отреща никой не пуска тук. Да, сега в момента нищо няма да пускаме повече. Добре. Тук сме вече, нищо няма да се пуска. Да, всичко идва в една. Да, ми те по-бавно карат. Дай Боже да робим. И имайте предвид, снимайте, защото медии няма да не отразят.
А, няма дядъка, бе, това бе, ако те ще на фалшифика. А, 9-9-9, само те. 9-9-9, вичевето ще наискарат 20 хулиганчета тук. 5:30 ги чакаме на живо включване. Ако държим до 5:30? Тук сме, няма да мърдаме. Няма да мърдаме, тук сме. А, от 2:25, къде е деня наш? Няма, няма. Тук сме. Това е наше! Време е тоя, е наше, да. Тук сме съставнявали. Полицията против нас. Карида. И ми спряли вашите хора. Спряли нашите. Спряли ги. Спряли ги ли? Затваря другото по-толма ги. А, нашите. Спряли ги на окоп. Те са на окоп. Дай се върнем. Дай се върнем. Башава, дай се върнем. Да, да. Няма да стане тяхната работа. Ние уж не караме много. Да, но те явно са... Те дете са разминат, но с тях са ги спрели. До това може да мокла. Няма да ги справе, няма да ги справе, няма да стане, бе. Ще има гражданско ми подчинение, това е положението. Към купка, че ги спрели. Добре, бе. Кой е това? Тя пълно към някой да ги спрели, кой е скорото. Тя па кола сират и... Значи... Още не са спрели, сега... Сега...
разбрахме, че като сме избързали, нашите приятели от Сливен са били спряни на окоп. Тогава се връщаме да оправим този проблем и да се върнем, да свършим работата, за която сме дошли. Ако си мислят, че ще не спрат, да изразим гражданската си позиция, да упражним правото си съгласно Конституцията, няма да се случи, защото ние сме длъжни да изпълняваме единствено законосъобразните полицейски разпореждания, а не тези, които противоречат на закона. Българският закон е красноречив и следва да се прилага за всички еднакво. Българите имат право да протестират срещу бедността. Българският народ е излязъл на улицата да търси хляб. Ние няма да се откажем. Сега ще се върнем и ще оправим проблема. Ние дето трите жандари. Не, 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 не. Каква малка кола са? Сливенска ли са? Не ми видях. Не, не са нашите. Това са някакви коли. Ямбол, ямбол. Де са изправи горе? На окоп. Те па що не са обаждали да бъде? Не, нямат номер. Предполагам, че това множеството там, дето свече, са те. Те са една с друга, колко са, ама май са спряли. Не са ли? Те са, ама май са спряли, вече там светят някакви полицейски. Ето са патрулната кола. Да, нормално да видим. Не, ме, спряли са, бе. Спрени са, бе. Виж ги. Спрени са, не, не карат, виж ги. Спрени са. Карат, бе, бълно. Карат, бе. А, май карат. Карат, бе. Еми, иначе... Идват се. Идваме. Отиваме. Не са ги спряли. Защото ако бяха ги спряли, нямаше да ги спрат. Нямаше да успеят да ги задържат спрени. И нямаше да се бием с тях, но просто щяхме да се хванем под ръка и щяхме дружно, леви, десни и да минем. Ай, без да се правим много умни. Не, защото някаква коментира тук, защото сменяли координация ми. Защото нямаме техника, затова нямаме координация. Който? Някакъв коментар. Той, що не е тук на протеста на коментара? Не, ми. Защото е толкова, защото е удобно в подзавивките. Да, първо ме в Пловдивчани и Пазарджикли казаха, че ще дойда в София много. Така че очаквайте ги да дойдат в София. Те са силни, те са смели и няма да дадат назад. Разчитаме на тях да поемат щафетата там за днес и да затворят и да парализират там транспорта. Ние ще го парализираме тук.
Магистралата вече е парализирана от Ямбол. Видяхте ги, те бяха също много, около 250 коли като нас с Сливен. Аз не съм с Сливен, но съм заедно с Сливен, нали? Защото съм разочарован от... И няма значение Ямбол. Българи сме. Българи сме всички, да. Българи сме. Не, казвам просто координацията как е направена. Ямбол са на магистралата затворена от двете страни. Ние затваряме Лесово, Петричани кулата и ЖП линията на границата с Гърция. А пък Пловдивчани, Пазарджики, Софианци за парализират София. Това е целта на днешния протест. Тоест, това не е протест. Ние следваме пътя на Махатма Ганди, мирната борба на гражданското ни подчинение, което обезоръжава нашите врагове, защото срещу един гол народ, един народ с голи ръце не може да се са обезоръжение, тъй като сила срещу невъоръжен народ не може да се използва. Въпреки че имаме много случаи, които се използвало, но ние ще се борим по този начин. Гражданско неподчинение и от ден на ден, всеки ден ще проповядваме да просто да не изпълняваме заповедите на колонизаторите. Тези, които колонизираха държавата, унищожиха икономиката, за да ни прави конкуренция на техните господари, които им плащат директно в техните сметки, затова ние не сме им важни. Ние не сме им важни, тъй като те си купуват изборите, фалшифицират вота. Българинът е обезсърчен, обезверен. Пак ли ще ни спреш? Ние сме същите, не сме други. Хай! Хай! Към протест. Пак смени! Хай! Ти по кой канал бъдава? По Петър Низамов. Канала на Петър Низамов. Не, имам страница, ти бая такова, бе. На фраска да се спасим. Опа! Да се намострат. Това е такова, как е минало? Никой пуска не повече. На никой. Кое е това нещо? Ама се излагаме тук. Никой не пускаме, освен ако има само болни, малки деца и такива неща. Линейки... Линейки с режим на... Да, да, или при едно кулчен адрес пускаме си ги. Линейките, като цяло линейките всички ги пускаме сега. Няма, може да отиват за нещо важно. И пожарни такива работи също се отпускат. Но коли, сорки, тирове, ние затова сме тук, за да ги спрем. Много дезинформация има. Дезинформация има от всякъде. Много, да. То с цел, нали, да... Да има анархия. Да. Да няма координация. Нищо няма да пускаме. Освен, примерно, малки деца, ако има, примерно... Линейки, такива неща. Линейка, пожарна сутра. Дълги отклинявания. Има алтернативни пътчета. Има алтернативни пътчета и ги отклинява. Черни пътчета има. Има. Абсолютно, аз не имам от коликъл по-алтернативен път, аз не имам. Има. Колилея,
е леки дълги отзори. Значи трябваше да учим по-надолу, значи. Да си мод капе. Да, да, да. Мирата нас спира тук, ние не можем да направим нищо. Ти нас спряха. Това е ни сега като съберем, може да тръгнем. Да. Има алтернативни пътища и ги отбиват по там, да знаеш. Законно и на махнахме ги дали. Така не е законно, бе. В България може всичко никъде си искам. Точно, точно. Ако искате, че да тръгнем тук, може да тръгнем надолу. Какво откажете време? На дъга не ли сте? Да. Има ли, има ли такова? Мегафон има ли? Направо на кормилото, бе. Ага.